Намирам се в Несебър над крайбрежната алея. Вижте я. Несебър, който посреща стотици хиляди летовници всяка година, няма крайбрежна алея. Необходимост има, пари има, но алея няма. С добре обмислен проект и пари от еврофондовете, това место ще изглежда ето така. За да се оправим крайбрежната и центъра, паркирането и канализацията, трябват желание и проект. Моят екип ги има. А за парите ще ви кажа нещо. Срещу всеки лев от община Несебър получаваме 10 от европейски фондове. Стига да знаеш как. Така както това се случва и в Созопол, и в Бургас. В Бургас точно така правим, затова резултати са на лице. Златко Димитров много добре знае как. Затова гласувайте за него. Бюлетина номер 2.